с шествие до българското представителство на Европейската комисия премина 72-та протестна вечер в София. Недоволните срещу правителството и главния прокурор отново се събраха на площад Независимост и за поредна вечер блокираха движението в района. След това закачиха голям плакат на сградата на парламента и се отправиха към Еврокомисията, където залепиха същия лозунг с призив Европейския съюз да вземе отношение по случващото се в страната. Протестът завърши на Орлов мост около 23 часа, след като преди това за кратко движението беше спряно на ключовото кръстовище. Да видим сега данните за разпространението на коронавируса у нас, увеличение на новите случаи в сравнение с вчера. 189 заразени за едно денонощие отчита единния информационен портал. Направени са 6042 теста, което означава, че процента на заразените е 3,1. Така в страната от началото на епидемията са доказани повече от 18700 заразени. В болница остават 728 души, като 34 от тях са в интензивни отделения. За последния ден 119 българи са се излекували. В графата на най-тежката статистика, тази на жертвите на COVID у нас, добавяме 4 починали за последните 24 часа. Днес на Позитано ще заседават. БСП ще проведе последния си пленум преди 50-я конгрес другата събота. Очаква се комисията, която наблюдаваше вътрешнопартийния избор за лидер, да направи отчет. Социалистите ще разгледат и политическите документи, които ще се обсъждат на първото заседание на конгреса. Тогава ще бъде избран и нов национален съвет на левицата, който ще определя цялостната политика на БСП през новия мандат. Общото събрание на прокурорите избира днес и следващата събота член на Висшия съдебен съвет от своята квота. Събранието ще проследи Иво Никодимов, когато включваме на живо сега. Той се намира в залата, в която ще се съберат прокурорите. Добро утро, Иво! Защо се налага този избор? Въобще как ще протече днешната процедура по избор на прокурор за ВСС? Добро утро, Георги. Процедурата по избор се налага, тъй като Даниела Машева, която малко по-късно ще бъде гост в твоето предаване, напусна Висшия съдебен съвет и стана заместник главен прокурор. Тя беше избрана в съвета именно от Общото събрание на прокурорите през 2017 година. И сега на нейно място трябва да бъде избран нов член на Висшия съдебен съвет, който да довърши нейния мандат от още 2 години, тъй като мандата на Висшия съдебен съвет е 5 години. Днес Общото събрание на прокурорите трябва да избере своя председател, избирателна комисия и избирателни секции, след което трябва да изслуша единственият кандидат за член на Висшия съдебен съвет. Това е Евгений Иванов. Той е прокурор във Военно-апелативната прокуратура. Председател е на Асоциацията на прокурорите, вече трети мандат. През 2017 година беше кандидат за член на Висшия съдебен съвет, но не му достигнаха гласове, за да се класира сред 4 избрани за членове от квотата на прокурорите. И това сега за него е втори опит да стане член на Висшия съдебен съвет. Евгений Иванов има дълги години стаж в държавното обвинение, основно в структурите на военната прокуратура, бил и административен ръководител. Така че той днес ще трябва да представи своите виждания пред колегите си, какво ще прави. Да ни обясниш защо се налага, извинявай, че те прекъсвам, защо се налага Евгений Иванов да бъде избран, след като единствен кандидат и очевидно ще спечели? Да ни обясниш механизма на избора, като има само един кандидат. Би следвало поне половината от прокурорите да гласуват за него, за да спечели. Може и да няма избор. Най-вероятно той е единствен кандидат, защото точно поради тази причина, която ти казах. Само 2 години остават от мандата и не всеки би се съгласил. Нямат право на втори последователен мандат членовете на Висшия съдебен съвет. Благодаря ти за това включване. Да, разбира се, оставаш на Общото събрание на прокурорите, за да следиш новините оттам на живо Иво Никодимов. Засилен трафик се очаква в днешната събота заради празника на Съединението, на независимостта, 22 септември. Много хора смятат да си направят дълъг уикенд от днес до вторник. Още през вчерашния следобед се образуваха първите етапи на излизане от София. Ще включим сега Цветелина Катанска рано в събота, за да разберем на изхода от София дали има напрежение, дали има колони, дали има тапи. Очевидно не, Цвети. Добро утро. Добро утро, Жоре. Точно така.
Все още сме в очакване на интензивен трафик. Все пак от Министерството на вътрешните работи предупредиха, че ще има натоварено движение, подобно на това, което се случи с нощи. Тук на изхода на София при автомагистрала Тракия имаше километрични задръствания. От МВР се разпространяват съобщения, в което предупреждават шофьорите, че ще бъде засилено полицейското присъствие. Полицаите от една страна ще помагат за организиране на движението при нужда, ще има реверсивен трафик на участъци, но също така ще следят и за нарушения по пътищата. Припомням, че едно от най-сериозните нарушения, за което ще се следи, е движението в аварийната лента. Наказанието при първо нарушение е 1000 лева, а също така и лишаване от правото да караме за 3 месеца. Отделно продължават ремонтите на автомагистрала Хемус, както и има ограничение на скоростта на автомагистрала Тракия в участъка между Стара Загора и Чирпан. За да отидем в Гърция и Сърбия е необходимо да имаме PCR тест валиден поне 48 часа преди това. За Македония и Румъния такива изисквания няма. Но все пак са намалени местата, от които може да преминем. Хората, които се интересуват, могат да получат повече информация от сайта на Министерството на вътрешните работи. Аз ти благодаря, че ти също успя да обобщиш. Беше полезно. Цветелина Катанска на изхода от София заради пътуващите в серията от почивни дни, които се очертават. Ако сте избрали за почивка Гърция, с особено внимание трябва да пътувате към съседите. Рядка буря, подобна на ураган, удари западната част на страната. Стихията наруши пътуванията и причини наводнение и прекъсване на тока на няколко острова в Йонийско море. Очаква се бурята да се насочи на юг, след като върхлетя Пелопонес късно в петък с нощи. Според гръцката агенция на гражданската защита, средиземноморският циклон Янос е необичаен феномен. Скоростта на вятъра е достигнала 117 км в час. Бреговата охрана съобщи, че корабче с 55 мигранти бедства край западен Пелопонес. Европейците отново следят с тревога нарастващия брой заразени с COVID. Франция отбелязва нов тревожен рекорд за едно денонощие – над 13 000 души. Скокът е близо 3 000 спрямо предишния отчет. Испания пък е страната с най-много заразени с COVID-19 в Европа. От понеделник в района на Мадрид се въвеждат забрани и ограничения за придвижване, които ще засегнат 850 000 души. Световната здравна организация призова за по-ефикасни мерки, които да ограничат разпространението на коронавирус. В северното полукълбо се наблюдава втора вълна на заразата. Нещо любопитно от Балканите. Хърватските морски биолози се опитват да спасят от изчезване най-голямата средиземноморска мида. Учените все още не знаят точната причина за измирането на гигантските миди. Разказва Милена Танасов. Същинска пандемия покосява Пина Нобилис. Мидите, които могат да се срещнат само в Средиземно море и чиято черупка достига на дължина до 120 см. Масовото измиране на мидите вероятно се дължи на опасен патоген. Смъртността е изключително висока. Доказано е, че на местата, където причинителят се появи, той може да унищожи мидата до 100%. Първите сигнали за неизвестната зараза са от водите край Испания преди 4 години. През пролета на 2020 вече е засегнато цялото хърватско крайбрежие. Гигантската мида се захваща за дъното и се среща както в плечини, така и на дълбочина до 60 метра. Уникалният вид филтрира морската вода и спомага за развитието на други морски организми. При опитите на хърватските биолози да пренесат и спасят 300 екземпляра от вида Pinna nobilis, в изкуствени условия за сега са оцелели едва 30 едри миди. Ще завършим с поглед към Международния фестивал за късометражно кино в Двореца, който се провежда във Варна. 17-то издание включва 128 филма в 4 категории – професионални, студентски, документални и експериментални. Най-добрите от тях ще бъдат предложени за разглеждане от Американската филмова академия и може да влязат с номинациите за Оскар. Още за късометражното кино във Варна разказват нашите колеги оттам. Един от малкото фестивали, които се провеждат присъствено, а не онлайн, е в разгара си. Всеки делничен ден зрителите гледат филми от поне две категории, а през уикенда от три. Остава време и за специални сесии за срещи с публиката. Това издание ще се запомни с новината, че кратките филми се завръщат в програмата на българските киносалони или поне на някои от тях.
За първи път голяма киноверига подава ръка на късометражното кино в България, виждайки, че то изключително силно се развива по света и че то е индустрия, виждайки и стойността на нашата селекция, която правим от години, защото с миналата година 25% от селектираните за номинация филми в Академията за наградата Оскар бяха наши от този фестивал. В състезателната програма за най-добър български филм се борят 3 анимационни и 4 игрални. Сред 28-те студентски ленти, 2 са български. Ние сме едни от най-младите представители и е доста приятно да се видим с много по-изтъкнати личности от индустрията, които ни дават много добри съвети. За мен ролята на този фестивал със сигурност е потапянето в истинските фестивални животи на филмите, отношението на фестивалите към творците, така че за мен е много важно социално нещо. Фестивалът продължава до 22 септември. Ден по-рано ще приключи сесията за разпределяне на фестивалния фонд за подкрепа на проекти на млади кинематографисти. Още важна, актуална и проверена информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, в мобилното ни приложение и във Facebook страницата на По света и у нас. А какво ще бъде времето днес, ще разберем сега от Ева Кикерезова. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще се радваме на слънчев ден, но с вече есенни температури с умерен вятър от североизток ще продължи да нахлува по-студен въздух, който ще понижи още дневните температури и в повечето райони ще са между 21 и 26 градуса, в София около 23. По Черноморието ще е слънчево, но ветровито. Ще духа умерен североизточен вятър. Максималните температури ще са между 20 и 23 градуса. Температурата на морската вода е около 24-26 градуса, а вълнението на морето ще е около 3-4 бала. В планините също ще преобладава слънчево време, но в следобедните часове на отделни места е възможно слабо да превали. Максималните температури по най-високите върхове ще се понижат и ще бъдат около 7-8 градуса, а в курортите ни от 13 градуса на леко до около 21-22 градуса в Банско и в Добринище ще духа до умерен североизточен вятър. Поглед и към обстановката в южната ни съседка Гърция. Интензивни валежи и ураганни ветрове ще има и днес, но вече само в най-южните райони, като очакванията са до края на съботния ден процесите и там да отслабнат. Прогнозите са мощният циклон да се изнесе на юг-югоизток от Балканите. В останалата част от полуострова ще бъде предимно слънчево, но захлаждането ще продължи и температурите ще се доближат до обичайните за сезона. В Европа предимно слънчево ще се задържи над по-голямата част от континента. Валежите и гръмотевичните бури на Пиренейския полуостров и във Франция ще продължат, но ще отслабнат по интензивност. Над Норвегия и над Швеция също се очакват валежи, на места дори от сняг. В неделя и понеделник над по-голямата част от страната времето ще е предимно слънчево с повече облаци сутринта над източните райони. Минималните температури ще се понижат и вече ще са между 7 и 12 градуса, а максималните между 22 и 27 градуса. През следващите дни над цялата страна ще е предимно слънчево, очаква се и затопляне. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви успешен ден!